твое лице пък в StoreBG и нещата, които казваш, аз знам колко държиш на тези неща, е, че имаш огромен брой лоялни клиенти. Изпитали сте сайта, имат ти доверие, включително предполагам имат доверие да ти плащат с кредитна карта. В светлината на това според тебе, това е основната причина да продължават масово българите да плащат с наложен платеж за електронната търговия? Това е една тема, която я говоря последните 10 години. Така, кой от вас е живял в Щатите? Малко. Не знам дали на вас ви прави впечатление, преди че моят английски не е много добър. И съм леко мургащ съмнителен тип. Случи ми се веднъж в един 7-Eleven, това е супермаркет. Както сещам, ние сме се подготвили от България само с банкноти от по $100, защото някак да отидеш с съдобна пачка по $5. Аз трябва да си купя кола. Тогава просто пиех много кола. И респективно валя на девойката $100 банкнота да си купя кола. Това девойче такива погледи хвърли, че се почувстват по американските филми, те едва като отвори каста пушка и трябва да ги убият. Значи хората до толкова не са свикнали да се пазарува, особено за древни суми в брой, че е необичайно, например, минеш през супермаркета и ти да си напазаруваш нещата в брой. В смисъл, предполагам, хората, които са живели там, могат да го потвърдят това нещо. И това е от това, че там картовите разплащания са познати от 60-те, 70-те години. Кредитирането става супер популярно през 80-те години, тогава дори се променя макроекономическата рамка на щатите, докато преди 80-те години щатите всяко едно семейство е имало някакви пари в плюс. В края на 80-те години средният американец, парите, които разполага са в минус, той живее на кредит, ползва кредитна карта. Автоматично навика е такъв. Докато в България, когато аз отида в Била, давам точно това за пример, защото отида в Била, някой започне да си вади дебитната карта, да започне пинчето, да започне както сега подпис. Особено пък е нова, преди няколко години, както започнаха първо да влизат тези неща. И ако е нова и продавачица, спадаме в интересна ситуация, че ние се борим дълго време за едно плащане с кредитна карта. И реално това просто не е популярно в България. Както, например, в България е популярно да се пие Кока-Кола и останалите марки, които Кока-Кола дистрибутира, като например Доктор Пепър и подобните са крайно непопулярни, освен в Carrefour от друга, няма къде да се купят. Така и това смисъл, това е въпрос на навик. И респективно в един електронен магазин плащанията с карти са пренебрежимо малки. И повечето електронни магазини дори не си правят труда. Ето ние, например, в момента все още не приемаме плащане с карти. Имаме размишления по темата дали от година започнем да го правим. Но реално погледнато в момента във всеки един продукт на StoreBG, когато видиш бутончето, синчкото, поръчи и под него пише. Този продукт може да закупите в брой с доставка до вас. И тогава хората по един или друг начин казват, това ми е познато, защото това, което се случва. Пускаш си BTV. Днес си измамиха, откраднаха 5 милиона карти. Пускаш си другия ден BTV. Българи арестувани за измами с карти. И така нататък. И хората чуват интернет, картата ми, леле, тук ми е заплатата, никакъв шанс да си купя нещо с карта. Това е начинът на мислене. И предполагам, Станко подига този въпрос, точно защото дъхнато ви чаках. Получих СМС от Булбанк, че картата ми е блокирана. И когато се обадих на Customer Support от Булбанк, в един момент се оказа, че никаква информация не мога да ми дадат, докато аз не отива отклонен да започна да штракам по техните автомат. С две думи, заради Булбанк няма онлайн плащане, защото сте спряли картата. Ето, например, от първа ръка, човек, който вижда и познава нещата, картата, която ползвам изключително и само за да плащам онлайн, са ми я блокирали, казаха, най-вероятната причина е, вие сте платили на хакнат сайт и по тази причина може вашето плащане да бъде както трябва, да е легитимно, но е важно вие да минете, да видите последните 5 плащания или после някаква процедура, за да бъде картата отблокирана. Така че хората просто са наплашени и просто навика да се плаща в брой съществува. Приятелката ми има навика да плаща с карта и всеки път ми изненада като го прави. И изненада всички на опашката, вярвам.
Мисля, да, вече е по-популярно. Последните 2-3 години е по-популярно и спряхме да се извиняваме от това нещо, но с ръка на сърцето мисля, че всеки един от вас може да каже, че му се е случвало да стои да чака как някой се бори с картата си. Или пък с устройство, но то сега няма връзка, но сега какво правим и всички останали такива драми, които не ми се е случило в метро веднъж на Коледа. Блокирани системата, опашката стига вече между регалите пътеките и стоя на кака с картата. Аз няма как да отида на следващата опашка да чакам още един час. Тамото не е такова. В смисъл, плащането с карти просто не са популярни в България. Няма нищо общо с доверието на магазин, на клиентите в тайния магазин. Абсолютно нищо. Защото може да намерите супер нови магазини, в които се приемат плащания с карти и хората плащат с карти. Процентът при тях е абсолютно същи, както ако видите при някои магазини, които са популярни, вече имат някаква твърда аудитория. Не знам, първо предстои да видим как ще се развие това въпрос. Ние огледаме с електронните продукти, как ще продават електронни продукти с плащане на брой. Точно това е причината, поради която ние мислим да започнем да приемем плащания с карти, но на този етап вече започваме да приемем плащания по банк, в този смисъл по един доста по-улеснен и автоматизиран начин. Така че първо хората, които плащат по банков път, така че при нас са предимно фирми, живеят със странната идея, че ние евентуално няма да им зададем фактура, ако не се платят по банков път. Да, смисъл, смеете се, но особено хора по проекти и подобни, нали, разбирате, че те са видели всякакви неща от всякакви сайтове. Това е един, между другото, да говорих за проблемите на растежа. Голяма част от сайтовете започват като нелегален или полулегален бизнес и много често се биват изненадани неприятно от данъчните, независимо дали поканени от конкурентите, доброжелателни или нещо друго. И една от първите причини някои сайтове започват да съществуват е точно това, да правят, не издават, например, за всичко счетоводни документи и подобни неща, като навестят данъчните и като се окаже, че дължат, например, 10-20 хиляди лева глоби на тях, те целият годишен оборот е толкова, нещата минават. Следите ли си клиентите колко поръчки са направили? Трябва да кажем ученика за ученици следващата година, че ще купили от вас. Дали посетил сайта само за да погледне цени или наличност и така нататък. Имате ли някаква систематизация да следите какво е правил клиента, кой е клиента, какви са му потребителски навици и евентуално да го подсетите, че може пак? Терабайт и половина. Мисля, следиме абсолютно всичко, дори за клиенти, които са ни интересни, по едно време следяхме движението на мишката. Да, защото имаме, да кажем, имаме клиенти, които имат над 50 поръчки на година. 50 поръчки на година, ако не знам какво се знаете какво означава, това означава повече от една поръчка на седмица. Имаме клиенти, които, например, стигат до дадено ниво. Прибавят се продуктите в кошницата, влязат в кошницата и се откажат. И, например, това нещо се случи 30-40 пъти. Имаме всякакви други такива любопитни случаи, заради които всъщност направихме един JavaScript, който точно това правиш. Смисъл, следи какво човек е правил и така нататък. Ако стигнем до промяна на парадигмата, пак стигаме до проблема, че докато преди говорихме за няколко стотин мегабайта и това нещо се обработваше лесно, с едно штракане на линкче, в един момент стигнахме до забиване на сървъри и в момента това, например, се пуска заявка за компилация. Тази заявка за компилация, например, след 2-3 минути, штракаш и вижда всички действия на дадения потребител. Но не тормозим клиентите с покани и всякакви други такива неща, те да пазаруват пак от нас. Това лично аз го намирам за неприятен подход. Например, в случай ми се веднъж да купя лаптоп онлайн. Мисля, майка ми се беше харесала някакъв лаптоп, прати ми линк, аз директно го купих и преди щяхме да се виждаме, да го занесе и да го конфигурирам, защото както ми компютър просто се страска така. Мисля, работим с компютър от 10 години, но въпреки това, това не го знам, не го пивам. От тогава до момента, до който намеря начин да блокирам дадения доставчик, в смисъл говорим за български сайти за лаптопи, през 2-3 дни получавах оферти за лаптоп. Извинявайте, хубаво, майка ми се е купила някакъв скъп лаптоп за 4000 лева в дадения момент.
Вие какво очаквате? Сега следващата седмица си купи още един, а по-следващото и така нататък. В един момент това се превръща в тормоз. И още по-гадното е, че когато имаш, например, мейл като моя, който е, да кажем, 20 различни адреса с алиаси към дадения акаунт и пишеш на subscribe, това по никакъв начин не помага. Ама по абсолютно никакъв. Защото ти трябва да пратиш имейл от конкретния акаунт, който конкретен акаунт, респективно той дори не съществува като акаунт на сървъра, той е някакъв алиас. Така че първо това нещо е един вид тормоз. От друга гледна точка, вие не може да напомните на потребителите си. В смисъл, да кажем, хората, които пазаруват учебници при нас, ние ги облъчваме през същите канали, през които сме ги облъчвали миналата година. Ние пак ще стигнем тях. Да, тези канали са малко по-скъпи, но останалите хора, които тази година нямат да не скъпат учебни, и сега, дай тия StoreBG след какво занимават с тия глупости. Аз бих искал нещо да периодични продукти, има тетрадка за първия срок и има тетрадка за втория срок и той иска да му бъде напомнен. Аз искам да добавя нещо. Класика в сегментацията на клиентите за директен маркетинг, въобще не само за каталожни предлаги и дистанционни продажби, е така наречения RFM сегментация, Recency, Frequency, Monetary. Клиентите се подреждат в няколко категории. Според Recency, който по-скоро е пазарувал, значи по-склонен, по-добра памет има за вас като магазин и по-склонен да пазарува отново. Frequency, който пазарува по-често, той даде пример с Frequency, също който пазарува по-често е по-ценен за нас. И Monetary, който харчи повече пари за нас. Включително Monetary има една разновидност, смята се профит маржина, това, което взимаш като приход, минус това, което плащаш на доставчика. И Monetary се изчислява в вид на профит маржин, защото имаш без цел, от които печелиш сигурно 2%, но ги имаш в сайта, за да привличат трафик, там нямаш добро Monetary. И тази RFM сегментация се прави в няколко клъстера. Най-ценният клъстер е тези, които най-често пазаруват от тебе, най-много като суми и най-скоро са пазарували. Този каймак от клиенти, ако планираш маркетинговата си комуникация специално за тях, може би си заслужава дори всеки ден да им изпращаш имейл. Внимателно, разбира се, за да не ги раздразниш, но това е каймака, върху който трябва да се насочат усилията. От Recency най-слабата група, тази, която отдавна не е пазарувала при вас, включително това, което вие питате, някаква сезонна вариация, която може да се извлече, че примерно всяка есен пазарува, просто наближили периода с сезонността или решавайки да правите кампания за събуждане на стари клиенти, просто правите кампания към масата от клиенти, които Recency им е много стара. И разбира се, борите се най-силно с старо Recency, отдавна не са пазарували, но са силни като Monetary, силни били като периодичност. Борба за връщане на клиента. Може да добавите, че това е скъпо. Аз искам да попитам за предишната казахте, че 40-50 пъти. Може и 5 пъти някой да сложи стока и да ни купи. Не е ли добре в този случай да се свържете по някакъв начин да питате, няма технически проблем или някаква друга причина, поради която човека не може да осъществи транзакцията? Ако трябва да сме честни, точно това правим от петък. Но това го правим, защото сменихме целият софтуер, който е по обработка на поръчките. Ако например се върнем в темата с инфраструктурата, това е проект, който е между 2 години. За да може всичко това да бъде вързано както трябва и ние в момента, в който ти си правиш поръчка, ако сега си избраш телефона, тръгнеш да го правиш, и аз влязам в флоуите, защото също тези неща се печатат, аз мога да ти кажа кой процес, точно кога ще свърши и до момента, до който той ще бъде готов за куриер. И това естествено от 1 септември, в момента грешката ни е 18%. Мисля, отклоняваме с 18% от времето, което като свърши в момента кампанията с учебите, съм обещал на моите години да направя каквото искат от тях. Защото очаква грешката да е над 50%. Мисля, спрямо предсказанието на база процедури, това, което ще се случи. Така че от тази гледна точка и предвид, че в момента софтуера е нов, ние имаме огромна база редовни клиенти, ако трябва да сме конкретни, тя е над 70%, всъщност от това се дължи разтежение. И тези 70% клиенти в момента те срещат най-много трудности с новия начин на поръчка, защото всичко друго на сайта е едно и също, но в момента, който напишат името и паролата да правят поръчка, и остават изненадани. В интерес на истината, от цялата функционалност, която съществува, в момента 10-15% от нея само е пусната и то точно тази гледна точка, за да не
прекаляваме с информацията и с новото, което виждат клиентите. Защото друго нещо, което не се беше случило преди 2 години, сменихме дизайна на сайта, което беше огромна мъка, защото ние максимално дълго време се опитвахме да го кърпим и така нататък, точно защото хората са свикнали с даденото нещо. Ние тогава имахме едно 10-15% отлив на клиенти, само защото, например, те са свикнали бутона им зададен от нещо отдолу, а не отстрани. Това, за което ти ме попита, по отношение на редовните клиенти, можеш друго да правиш, да искаш обратна връзка от тях. Първо, напомняйки им за това, което вършиш. Второ, можеш да получиш много добра обратна връзка. Например, ние в момента пускаме една анкета, която кои радиостанции слушат. И хората си избират. И респективно им предлагаме, че следващия доставка ще бъде безплатна или там някакъв друг бонус, в зависимост от типа клиенти. Имаме профил на клиенти, в смисъл хората, които купуват ученици на възрастова група. Да има профил. В смисъл, познаваме си клиентите достатъчно добре на база поведението. На база това ти можеш да направиш едно проучване, всъщност какво се справят с какво не се справят по-добре клиентите си и да тестваш всяка една промяна, която правиш в сайта. Респективно това пък интересното е, че кара хората да се заиграят със сайта и да видят в крайна сметка дали дадат нещо им е окей, респективно те се интересуват от данната група продукти и повечето си купуват нещо. Разбира се, това е една хитрина, която не трябва да се прекалява, защото чух наскоро една друга хитрина за един друг сайт за дрехи, която ме изуми. Значи хората пращат имейли, пускат обяви за работа в JobsBG, събират имейлите от кандидатите, защото става въпрос за женски дрехи, и включват в мейл листа и започват да ги спамват, защото става въпрос за нискобюджетни дрехи, което респективно е точно техният таргет. Така че не трябва да се губи доверието на клиентите. В смисъл, да го изтъргуваш за конкретната продажба, не си заслужава нито да си досаден, нито да... И това, което там говореше за коефициентите, клиентите, които са редовни, те така не ще дадат. Останалите, които нямат интерес към дадения момент, към дадените продукти и да ги спамваш ефект да ги внимават. Зависи, да. Искам да попитам конкретно, какво е съотношението в бюджета за онлайн и офлайн реклама, която правите? Стараем се да намалим онлайн рекламата. В момента е около 30% от бюджета. Целта ми е до следващите 3-4 години бюджета да намалее до по 10. Обяснявам, онлайн рекламата е неефективна. Тя води клиенти, които ви познават. Когато има достатъчно добри пазарни позиции, клиенти идват при теб без да трябва активно да ги привличаш. В същото време хората, които не са склонни да пазаруват в интернет, за нас е по-интересната аудитория. Ние затова и рекламираме такъв тип продуктови групи, които хората са по-склонни да се пробват, като например в момента имаме кампания за ученици. В момента, в който ние привличаме тези клиенти, това са клиенти, които не са пазарували онлайн, ние им създаваме един навик, който те няма да трансферират към нашите конкуренти, поне по-голямата част от тях. Докато активните онлайн потребители, те първо влизат, гледат следващия ден, пак гледат, те си казват, аз утре мога да си го купя и така нататък, и тя е по-неефективна. По-ефтина е, но е по-неефективна. Ако говорим така, ако дадете 10 000 лева за телевизионна реклама, тя, например, ще ви донесе, зависимост от типа продукти, да кажем 50 000 лева. 10 оборот. 10 000 лева в онлайн реклама, за същите продукти, например, ще ви донесат 20-25 000 лева. Да, но за телевизионната реклама не може да работи с 10 000 лева, но ще работи с 100, докато при онлайн рекламата и с 100 лева може да направиш нещо. Тук обаче е уточнение, че тук от гледна точка на маркетинга, който в общи линии няма какво да взима повече в онлайн пазара от онлайн потребителите. Всъщност, ако не сте прави, е много добра тази стратегия, която сте приели, но не работи за всеки. Ако не си маркетинг, е още по-интересно. Защото останалата аудитория не знае, че не си маркетинг. Ако си стартираш сайт с 10 000 лева бюджет, не можеш да правиш. С 10 000 лева бюджет да просто не ги хвачи за реклама. Аз само бих могъл да кажа. Victoria's Secret печатат на 2 сезона в годината 40 милиона тираж за каталог хартия. Аз ви говорих в моята лекция за мултичанел маркетинга.
Няма по-силен офлайн маркетингов инструмент от печатния каталог за електронен магазин. И тук колегите ми правиха на телевизия с камера, фотографите, операторите. Давах един пример. eBay в началото на развитието си решават да издават каталог ежедневен, 500 страници с най-популярните и най-актуалните им оферти за продукти на потребители. Обаче това не се осъществява просто защото американските почти казват 500 страничен каталог ние не можем да доставим ежедневно по адресите. Невъзможно. И го спира това нещо. Както и аз казах и в моята презентация, Google изпраща пък хартийни писма, direct mail, до потенциалните си клиенти, за да ги накарат да рекламират онлайн. Офлайн е силен канал и за мен най-добрият съпорт за електронен магазин е печатен каталог и включително мисля, че и StoreBG трябва да се озрят да почнат да го пробват това нещо. Нека да го кажем така. И едните и другите носят клиенти. Офлайн рекламата носи престиж и марка. Онлайн рекламата, твоя линк стои до линка на порно сайт и до онлайн казино, например. Няма как ти да придобиеш имидж и доверие на клиентите с онлайн реклама. Мисля, не знам дали сте от рекламния бизнес, но просто това, по мое лично мнение, е най-добрият начин да изхарчиш пари. В смисъл, от една точка да ги загубиш. Може ли аз да задам един въпрос? Ставаше въпрос за това, когато казваше за миналата година, когато сте имали повече поръчки, приемам за дадена стока, която не сте могли да реализирате поради лошо прогнозиране, може би на количеството. Какво направихте в този случай? Тоест не може да ги внесете в следващите 10 дни, защото вие ги внасяте. Но няма как ги купите, хората си ги поръчали. Изгубихме пари по един много друг начин. Предложихме на клиентите ваучери на стойността на 30% на продуктите, които са си поръчали. Респективно, независимо дали си купят сега продукт или въобще и реално погледнато, говорим за няколко десетки хиляди лева, които ние раздадохме на хората. Да, респективно тези хора оттам нататък не станаха редовни клиенти, защото знаят, че няма да бъдат повече излъгани. И да бъдат излъгани по един друг начин, ще бъдат компенсирани. Голяма част от тях ги употребиха още тогава. Следващите няколко месеца и част от останалите, в момента едно 15-20% от тези ваучери все още не са употребени. Нещо, някаква по-положителна тема няма ли? Ако няма въпрос, ми си хвана. Аз имам въпрос за ревютата, но е към колегата от стените всъщност. В една от мерките, които предложихте, бяха засегнати ревютата. Значи, ако вземем, например, една платформа като eBay, там има търговци снимат профили, които имат процент положителен рейтинг. Ако онлайн магазинът ти представлява съвкупност от много онлайн магазини, т.е. онлайн мол, и всеки един от тези онлайн магазини има различен доставчик. А според вас не е ли опасно в България да се имплементира рейтинг на тези доставчици, за да не започне едно плюене, съответно клиентите, тъй като малко по-особено е тук. Също така и конкуренцията също прави да се излъзни номера. Тоест рейтингите в един момент от нещо положително, давайки тази платформа, няма ли да се превърне нещо отрицателно? Значи аз това го казах от гледна точка на собствен онлайн магазин, защото аз не съм специалист по онлайн магазини тип молове. Казах за собствен онлайн магазин, ти да си комуникираш твоите продукти в сайта, да следиш ревюта, да отговаряш и това нещо да го пренесеш в социалните мрежи. Аз имам опит с няколко фейсбук страници на онлайн магазини, които продават, има страшно много хейтове и въпреки това те не се трият, отговаря им се къде с хумор, къде с така остро. Проблеми няма. В смисъл, ще кажа най-бруталният пример, който става въпрос за магазин за дрехи. Хората се публикуват албуми с новите артикули, с съответни цени и хора от цялата страна пишат този артикул го има да го Търново за 20 лева, или го продавате за 40 лева, това си го купи за 10 лева, или го продавате за 19. Дори такива неща
не влияят на потребителите, които са решили да си купят. Така че важното е да има някаква комуникация. Тук има една малка забележка. Зависимост каква е целевата група. Ако целевата ви група е хора, които искате да ви имат доверие, това определено е проблем. Ако целевата група е хора, които са доволни на сделката, която им предлагате, нещата са коренно различни. Мисъл, на Харизан Кон за не се гледа. Когато предлагаш цената достатъчно ниско, хората са склонни да достатъчно ниска цена, хората са склонни да преживеят някои неудобства. Защо хората си купуват неща от eBay, например, от Китай и чакат по 3 седмици, а не ги купуват от български доставчици, защото в eBay са за $1, тук са за 5 лева. Аз искам да кажа нещо, което чете във връзка с коментарите във вторник. Yelp, сайт американски, много популярен там в момента за коментари за оценяване на най-различни фирми, търговски обекти с локално значение. В смисъл, влизаш си през смартфона и виждаш всички търговски обекти наоколо и можеш да си изкажеш мнението. Влизаш в даден ресторант, смартфона ти получаваш известие, нали, да споделиш мнение и да гласуваш. Има страшно много мнения и коментари. Нилсен са направили проучване, че само 40% от тия коментари са истински. Останалите 60% са на конкуренти или на лайкари, обратното на такива подставени лица. Също се активизира се групата на хората, които конкуренцията да плюе срещу конкурентите си, а пък ти да хвалиш собствената си фирма. И в момента този сайт Yelp, най-голямото му предизвикателство, правят някакви сложни механизми, технически да улавят фалшивите коментатори, да ги банват и така нататък. Много сложна работа. Не знам къде ще ми излезе край. Но исках да допълня още нещо, то е провокирано от това, че Петър непрекъснато ви споменава колко е важно да се търси дългосрочната стойност на клиентите, а не да се правят неща, които може временно да спечелиш от него, да загубиш дългосрочно. Между другото, Истеник същото го казах, нали, че цената за спечелване на един нов клиент е много по-голяма от един стар. От провокирането на настоящ клиент да купува отново. Това в теорията си има своите наименования, нарича се Lifetime Value. Всеки клиент може да си го оцените според средномесечните или средногодишните приходи, които ви прави и профит маржин, който ви остава, да го умножите по средната продължителност на живот на този клиент във вашия магазин, доколкото може да се оцени това. Примерно 5, 7, 8 години. Има си естествена ерозия на клиентите, такива, които спират да си в един момент. Умножавате и на база на тази стойност вие получавате колко ценен е този клиент до живота. И от тук нататък, когато правите, примерно, някакви маркетингови усилия, рекламни и така нататък, разходите за придобиването на нов клиент, да спечелите нов клиент, трябва да ги съпоставите с тази lifetime value, а не с прихода, който ще дойде първия месец. Ти можеш да инвестираш в такива маркетингови усилия, които ти струват примерно 40 лева, за да спечелиш един нов клиент, обаче тия 40 лева ще се върнат на втората година, чак тогава ще започнеш да печелиш. Клиентите са дълготраен актив и това си има своята математика в изчисление. Особено в малка държава като България. И също аз мисля, че твой успех се държи на това и ти няколко пъти го казваш с други думи, на това, че ти си успял да задържиш и продължаваш да задържаш едни от най-ценните клиенти, които минавайки през други магазини остават недоволни и при теб. И това е най-голямата стойност на твоя сайт, не толкова активите, които имаш като материални и други. Ами всъщност това е много важно за персонала, който работи при нас. За мен е много важно хората да правят нещата по честния начин. В момента, в който те имат колебания дали това нещо е правилно, то значи не е правилно. Много често ние губим пари от това нещо и звучи някакси така много странно и абсурдно. Смисъл, аз сам по себе си предвид, особено в началото, разполагайки с малък бюджет, се опъвах на този тип политика, но колежката, която се занимава също с всички оперативни въпроси, е безрегулативно в това отношение. Ние няма да се излагаме. Оттам нататък истина е, че ние имаме клиенти, които след 3, 4, 5, 6 месеца, след година са станали на плюс. Ако погледнем от друга гледна точка, в момента всички поръчки, които са ни под 30 лева, са на някаква загуба. Ресурса, който е необходим за да бъде обработена тази поръчка, струва повече, отколкото прихода, който идва от тази поръчка. Да, имаме поръчки, които изпълняваме за поле в 50, някой се поръчал някаква там
поръчки за 50, ние му изпълняваме. Но когато ги погледнете тези клиенти, ние нямаме дългосрочен клиент, който да е на загуба. И предвид, че пазара в България е изключително малък и хората всичките са се подключили и се познават, не е допустимо да се правят компромиси с това нещо. Както казах, миналата година ни издъни сериозно на куриерска фирма. Благодарение на тази издънка, ние за тази година сме загубили над 1 милион оборота. Значи, като чист приход за първото тримесечие, за първото тримесечие беше 20 000 лева, чиста печалба, по счетоводни данни, чиста печалба пропусната е 20 000 лева, на база само това, че те ми казаха, ние няма да работим по почивните, ние вие какво искате. Най-елементарното, което искат и клиентите от нас, да им кажем, че ние няма да изпълним поръчката и оттам това те си го купят от някъде другаде. Ние това искахме от тях да получим просто информация, кои пратки няма да бъдат доставени, да кажем на хората от петък. Не до неделя ние да се чудим по какъв начин да се свържем с клиентите, които няма да се получат пратки. Това, което Петър не спомена, извинявай, но е изключително важно за StoreBG. Аз си е микрофон собствен. Това си ги чувства собствено си. Значи аз ви говорих за аутсорсинг, колко е важно. Разбира се, аз съм материално заинтересован някой от вас да утре ни се обадят да кажат, може ли да ни помогнете с fulfillment, с куриерски услуги, с нещо такова. Обаче StoreBG е един от малкото електронни магазини, които имат собствена куриерска мрежа в град София, може би и на други места. Собствена куриери, те функционират по този начин. Не знам, той нищо не сподели в тази сфера, но имат и мащаба да си го позволят. Имат и изискването към високо качество, за да няма този проблем, който отстира той с Speedy, той със своите куриери, да точно такъв проблем няма. И мисля, че така хубаво, че го споделя, защото е практика, към която може и да стартираш магазин, да се опита да се насочи, ако е възможно. Ресторантите, които доставят храна по домовете, почти в 90% от случаите са такъв тип онлайн бизнес, много от тях имат онлайн поръчки. Те си доставят сами храната. Дистанционни продажби, много голям мащаб. 15 000 доставки сигурно на ден стават в София на храна от ресторанти. В большинството случаи се правят собствени куриери към ресторант. Малък бизнес за електронен магазин, защо не със собствени куриери? Ако погледнем нещата от друга гледна точка, нашите куриери, всеки има определена зона, която да кажем включва един квартал или няколко квартала, в зависимост от броя клиенти. До толкова клиентите познават нашите куриери, не говорим познаване на марката, че те са записани, например, GSM-те директно се обаждат на куриера, към колкото се ще мине. Имаме, например, една възрастна клиентка, живее тази посока, забрах да се кажа, Красна Поляна квартал, която всеки път прави кекс на куриера и куриера знае да ходи. Пак куриера знае да ходи по обед, защото ще има кексче. Пак, но ние за това говорих и за доверие и за изпълнението на поръчките. В смисъл, ние имаме клиенти, които просто звънкат, трябва да е този са рожден ден, ще стане ли? Мисля, това, например, 6 отида на рожден ден, звъниш 4,5 и ще стане ли? Да, по нещата, които пускаме в новата система, точно това нещо ще може и стандартизирано човек просто да штракне и да си избере, че иска експресна доставка. На този етап просто клиента се намира някъде в колата си, например, и звъни, защото не е намерил подаръка, който иска. И това нещо нашите хора го организират. И важното е, че когато има куриерска мрежа, те са гъвкави. Гонят се по бензиностанции и така нататък. Прави се невъзможното нещата да станат така, както трябва. Да. Какъв е процентът на върнати неприяти поръчки и как се променя през годината? Навърнати, неприети или навърнати отказана стока? Да, отказана стока. В смисъл отказана стока, за 7-дневния срок. Да. Значи за тази година мисля, че са 2. И то общо взето септември месец е месеца на върнатите поръчки, така че тази статистика ще се промени сега драстично, предполагам ще станат 20-30 цялата година. И тя е от това, че се поръчват един учебник, след това се окаже, че им трябва друг учебник и така нататък.
учителите. Да, смисъл от неинформираността, като учителите са специална повода, там няма да коментирам всичко, това е училище. Оттам нататък, от неполучените поръчки, като процент, миналата седмица по една или друга причина се случи да ги броя, бяха 12 или 13, ще излъжа, пратки от няколко хиляди за седмицата. Това са неполучените и те обикновено проблема с неполучените е с куриерските фирми подизпълнителки, защото по един или друг начин куриерите например, са озъбили на получателя или нещо друго и те стават там и специфични ситуации, които всъщност не, че човека не си иска пратката, просто не си иска от нас през този куриер. А той мой намалява? Като процент стоят едни и същи. Като бройка се увеличава, защото тя самата бройка на поръчки се увеличава, като процент стоят едни и същи, както казах, има пикове септември месец. Миналата година, началото на януари имаше огромен пик, точно покрай издънката с всъщност недоставените поръчки. Към Стеник, когато ви поръчват магазин, колко от клиентите въобще се замислят как ще се автоматизира процеса на обработка на поръчки? Тоест, всичките ли мислят само за първите страници и отношението на клиента, или някой вече се замисля и как става оттам насетне, какво се работи, как операторите си разпределят работата и самия бизнес процес? Ами, клиентите се делят на две групи. Едни са новостартиращи, другите са такива, които си имат някакъв онлайн бизнес и просто ще искат да си направят нов сайт, да минат на друго ниво. Като средите работят по един начин, т.е. новостартиращите в повечето случаи не се замислят много за нещата. Тоест, тях има ясно, че искат да направят някакъв магазин, защото приятел продава или позната фирма, или пък, както много често се случва, това е много популярно вече в България, включително и с Store.bg, идва фирма, която продава на Store.bg и пък продава на други магазини и се чуди защо другите продават толкова, аз не мога да продам толкова. И те реално, те не знаят, въобще не си дават сметка за целият процес и какво трябва да се инвестира като време, като ресурс, месеци само за изработката. Това е нашата работа да ги консултираме до някаква степен, колкото е възможно, но все пак да не забравяме, че нашата основна цел е да разработим магазина. А това, че знаем процеса изцяло как се случва и след разработката на сайта, т.е. целият процес на продажби, връщане, логистика и така нататък, това е само в плюс, която ни сме да твърдим, че сме една от малко фирми за разработка на магазини, които знаят целият процес, и то защото ние имаме наши онлайн магазини като хоби, с цел да помагаме точно на клиентите. А за тези клиенти, които са имали магазини и искат нови, с тях се работи доста трудно, защото трябва да наскочиш изискванията им и те са напълно наясно с целият процес. Единствено, че по-голяма част от тях не си отделят достатъчно време, не са си предвидели за мигрирането от единия сайт към другия, не са подготвени. Ако има други въпроси, сега изданието е първо на e-commerce workshop. Надявам се да бъде първо от многото за напред. Както виждам, интересът е много добър и в двете страни, както от лекторите към аудиторията, така от аудиторията към лекторите, което лично на мен като организатор ми говори, че процеса тук няма причини да спира, комуникацията е добра и двете страни търсят комуникация една с друга, така че би трябвало това да бъде една добра среда, която дава развитие на целия онлайн бранш. Между другото, много лесно се организира от гледна точка на лекторите тази конференция, защото още докато чуеха лекторите, че ще има такова събитие, което ще обедини цялата тематика около онлайн бизнеса, веднага се съгласявам. Казаха, това е супер, ние искаме да направим добър контакт с предприемачите, с търговците, с управителите, менеджерите на онлайн магазините, всички, които искат да стартират. От тази гледна точка просто това го казвам, защото знам, че съществува една определена дистанция от слушателя към лектора, че те са там високи специалисти, аз какво
да ги занимавам с моите въпроси. Не, точно обратно, те се интересуват от вашите въпроси. Вашите болешки и проблеми са и техни. И те ги решават по някакъв начин. Защо да не го решавате това всичко в тандем, в комуникация един с друг. Така че призовавам ви да положите тази комуникация. Последно само за конференцията. Надявам се да нямате нищо против в бъдеще, когато организираме нещо подобно. Понеже стана много тук въпрос за непоискани търговски съобщения. Това няма да е търговско съобщение, това ще е просто информационно съобщение. Да изпращаме информация за бъдещи мероприятия. Който не иска, може да се отпише, и това го пише в най-долния ред. То, разбира се, трябва да се поддържа всяка една инициатива. Workshop. Забележете e-commerce, workshop и малка игра на думи, защо е червено на логото. Workshop е като workshop, нали? Работилница, практически знания, умения се. И workshop работиш в магазин. Игра на думи. Значи събитие, което правим, магазините работят. Надявам се да ви допада на такава игра на думи. Ами, това беше първото издание на e-commerce workshop. Радвам се, че отделите съботния ден, за да развиете своя онлайн бизнес, но това да е полезно за вас. И заповядайте отново на следващото издание, а след около час в НДК продължаваме с Network. Ние благодарим, Сашо.